Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята на Снежи. Вкъщи много обичаме прясна лятна царевичка, затова съм купила 5 кочанчета, които ще сваря, но разбира се, преди да започна да ги пеля, ще си наглася тенджерата, в която ги варя. Наляла съм вода, слагам и сол, сега ще сложа и капака и ще оставя водата да завира, докато си беля кочаните. Кочаните, разбира се, ги беля непосредствено преди да се сварят, защото така няма да изсъхнат. Почиствам ги много добре от тия конци, които са по тях, защото така хубаво се забиват между зъбите, ако не се махнат, че никак не е приятно, така че гледам максимално да ги махна. След като почистих всичките кочанчета, разбира се, трябва да ги изрежа и по края с ножа. Ето този кочан, само тук има няколко изсъхнали зранца, но това не е проблем. Сега започвам да си оправям кочанчетата. Изрязвам ги лекичко по края с ножа, даже не режа до край. Те са толкова свежи и съвсем леко се отчупват, само като леко ги прекършите с ножа. Ето това сега от другата страна ще махна. Вижте колко е лесно. Съвсем лесно става. И после ще си срежа и кочанчетата на две. Пак с ножа леко прерязвам, след това с ръка щупвам кочана на две, става много лесно. Вижте колко е крехка царевичката. Правя това, защото няма да ми се съберат в тенджерата целите кочани. Продължаваме с останалите кочани, махам краищата. Ето тук е останало част от листенци. Готови са ми кочанчетата, ето по този начин изглеждат. Така много по-лесно ще ми се съберат в тенджерата и ще ги сваря по-лесничко. Виждате колко прекрасна лятна царевичка. Отварям си капака, водата ми завря и започвам да си слагам кочанчетата. Тук съм пропуснала да ви снимам, че слагам капака докато варя царевицата, но царевицата се вари под капак. Слагаме всичката. Вече е готова. Варя точно 20 минути. За 20 минути става готова. И варенето започва от когато започне да ври водата. Ако вашата вода не е завряла, не засичайте време. Времето се засича, когато водата заври. Изваждам всичките кочанчета, изцеждам ги горе-долу колкото се може от водата, след което се ги сложих в тази чинийка. Ухае прекрасно в цялата кухня. Кочаните са все още много горещи. Поръсвам ги с малко сулчица и това е всичко, което ще добавя на свежата лятна прясна царевица, защото ние обичаме да я ядем съвсем натурална. Разбира се, ако ви харесва, може да сложите някакви подправки или дори да си я намажете с малко масълце, но ние я обичаме съвсем натурална, за да може да се усеща вкуса на царевичката. Благодаря ви, приятели, че гледахте видеото до края. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала. В канала също така има над 200 видеа, може да разгледате и тях. Чао и до следващият път!